srogada, opština Lipljani, Sofijska oblast. Džemal Srogabra. Заслужили здоровье, за здраво ракет. Вступайте, здоровье. О, имейте точки самостоятельного права. Здоровье. Мечкарио, мечкарка, как е? Уморена ли? Може ли за здраве да се препориме и да ме накази? Благодаря. Донесете ми короната на цял свят от краната. Ще седна на моя трон и ще съдя моя непокорен син Адол. Доведете го! Къде ходиш, къде скиташ? Защо не изпълняваш моите заповеди? Аз съм скит, скитник ще бъда. С много царства съм ходил и много царе съм виждал. Но такъв козен и съм дар, като теб не съм виждал. Никой не ще се покорил, а теб няма се покорил. Горхот маршал, хванете го, отловете го и в Сантана хвърлете! Остави ме на спокойствие, песен да запе! Ей, ти грозен цар Максимилиан! Аз съм черната рабиня! Изпратен го, пратен от черното царство! Тебе царю да те убия, царството ти да презема, душите ми да погубя! Скороход маршал, махнете това черно тело, на изток отлетело и по чугунските тавани кости да разнася. Кото слово! А, пърски богодави! Ваше величество, защо сте поручени? Погребете това черно тело! Слушам! Все съм видел, ама да повече ночи не съм видел. Не е страх да придам!
Deca e rafu, deca e parfu, što je lalu, ne je travu. Aši delok, aši rok. Gleda, Rita de Batu, tva je živu. Rita! Kako si ti, ve? Ja sam lekar, samo lekar. Ostat, kratki apteka. Ne kuvam, ne praštam. I na volja sad ispraštam. 5 miliona, da ispuštjam frot. 3 miliona u buretu. 6 miliona na nebetu. Mene mi je tko fote. Pa čele, uše i ti pavaj, teže po strana do petu. Imam pilki i gurčilki, i razni naveri, celio svet da se zveri. Imamo dičku i imam kada li kuvam. Ja da vidim da to su na rapi teren, kako je stavao. Ja! Za tebe smo kupa, za protice, ama ima dobu dolboka rana, nema da se duža kuva. Maršine večer. Gorete mu ja remo, ispašete mu u sustenu, i šte mu mine po remu. Ojej! Ja!